Това е Лидия. Това е Лидия. Това е също снимка, който добре, че ония мъсник замина. Те мъсници винаги имат да се кладат на негово място, да не мислиш, че... Не мисля, ма все пак... Тук пак ги имам къща. Добре. Това е пак затвор Джудейда. Тук сме с Пламен, адвокат Елнизов и отзад вижда Бизанти с Кристи, Валя и Валентина. Нататък, колеги. Те ги местеха в различни къщи. Това е в последните дни, когато чакаме в... Самолета? Не, това е в посолството. Чакаме едни два много нервни дни между другото. Дали ще ги защото те бяха с два пъти вече потвърдени смъртни присъди, дали ще ги помилват, т.е. дали ще им отмират смъртните присъди, какво ще им дадат, въобще как ще се даде в този случай. Сигурен съм, че тази снимка не искате да я виждате, но аз съм я сложил нарочно, защото не трябва да забравяме. Вие може да трябва да забравите, но ние в България не трябва да забравяме този човек и какво той направи на български граждани. Това е полковник Джума Мишри, който беше шефа на следствената група и главният мъчител. Всички тези неща, които ги чухте и сме ги чули през годините, които със сигурност не са разказани изцяло, са виновни той и неговата група. Но това е живот.